На 20 февруари 1878 Хрушчук празнува своето освобождение. Срещу огромния турски аскер, четириъгълника на крепостите Хрушчук, Силистра, Шумен, Варна, трябва да настъпи 56-хилядният източен руски отряд под командването на императорския престолонаследник Александър Александрович. Към неговия щаб активно работят и събират ценни сведения и българи разузнавачи. Продължение на 9 месеца в полетата на Дунавската равнина ехти грохотът на сраженията. В един и същи ден, почти в един и същи час, е прекършен устремът на Сюлейман Паша срещу шипченските позиции и на Мехмет Али Паша в атаките на руските редути през селата Кацелово и Горско Абланово. За да се стигне до паметния 20 февруари 1878, когато на генерал Тотлебен са връчени ключовете на Рушчушката крепост, а ликуващото население захвърля омразните фесове и окичва казашките пики с цветя. Повече от столетия не дели от ония епични за отечеството дни, а ние все тъй настойчиво преоткриваме техния смисъл, извисената памет на България.